Здравейте, скъпи зрители! Готови ли сте с бюджета на етажната собственост за тази година? Ако отговорът е не пропускайте да гледате това видео. За да бъдат събрани достатъчно средства в касата, е необходимо да се направи бюджет на етажната собственост. Това става, като се изчисли размерът на всички разходи, които се правят на месечна база и се предвидят приходите, които сградата има. Разходите на всяка сграда са различни в зависимост от нуждите и стандарта на живот на собствениците в нея. Законът за управление на етажна собственост предвижда два типа разходи в етажната собственост. Разходи за управление и поддържане и фонд ремонт и обновяване. Разходите за управление и поддържане са месечните разходи за всички консумативи и материали, които са свързани с управлението на сградата, като разходи за електричество, вода, отопление, почистване, абонаментно обслужване на асансьора, възнаграждение на членовете на управителния съвет, както и други разноски, необходими за управлението и поддържането на общите части на сградата. Фондът ремонт и обновяване има предназначение в него да се събират средства за основни текущи ремонти. Разходите за управление и поддържане се разпределят поравно според броя на собствениците, ползватели и обитатели и членовете на техните домакинства, независимо от етажа, на който живеят. А по решение на общото събрание може да се разпределят и поравно на самостоятелен обект. Разходите за фонд ремонт и обновяване се поемат от собствениците съразмерно на притежаваните от тях идеални части от общите части на сградата. Общото събрание определя каква сума ще се дължи за всеки процент идеални части и размера на месечната вноска, дължима от всеки собственик, се определя, като сумата се умножи по притежаваните от собственика процент от идеални части. Надявам се да съм ви била полезна с това видео. Очакваме вашите въпроси и коментари и за още полезна информация не пропускайте да ни последвате в социалните мрежи и да се абонирате за канала ни.